Ние познаваме ли се с вас? Не. Не. Не се познаваме. Ще спустя Така, да. Ами аз съм Емилия Творианов. Да се представя все пак. След като не се познаваме, писателка съм с много книги. Който иска да разбере нещо за мене, за този, който има говорил, ще може да си напише името ми в Google и майчиното ми мляко ще научи. Всички книги и в чужбина, които имам и така. Тук в България и награди. Да не се отплеснам, може би, да говоря все пак, защото ако ще правим упражнение, доста активно трябва да си поработи. Сега предполагам, че Вие имате някакъв опит в писането, щом сте тук, пишете. Какво пишете? Поезия или проза? Проза. До сега съм писал главно разкази. Чудесно е. Проза, значи. И аз също проза. Така. Значи прозата е на мода. Не толкова поезията. Така, и аз пиша само проза. При това общо взето по-голяма проза. Романи. И сега ще направим няколко упражнения. Какво означава да правиш упражнение, за да упражняваш всъщност писателските си умения? Значи, словото е много особен обект. Много особено нещо в нас, което би трябвало да може да опише и да изрази, и да опише и да изрази всяко нещо, което смятаме за значимо. Значи хората пишат различни неща, писателите пишат най-различен вид книги. Но общо взето, задвижването, това какво ще пишеш, е винаги нещо, което е важно, което смяташ за значимо. Проблемът на писателството обаче не е какво пишем, а как. Защото какво е нещо, което от омирто днес, както се казват, нищо ново под слънцето. Дотолкова, доколкото човекът, въпреки всичките играчки, които непрекъснато се сменят около нас, си остава все същият. Мени се обаче и това прави човекът писател. Как? Какво значи как? Как умее, какво е умението му да разпласти словото, да разпласти думите, да предаде форма на необозримото, защото езикът е нещо абсолютно необозримо. Той е, езикът е много по-голям от нас. Как можем да съчетаем две неща? Да съчетаем това, че да пуснем езикът, буквално да го отприщим, така че това по-голямо от нас, защото ние всички сме по някакъв начин индивидуално от сами глупави, как можете да го отприщим онова по-голямо от нас, така че то да заговори, не ние, а то, и по този начин да надхвърлим себе си, да създадем книга. Поначало всяка една книга, която е наистина добра, това се отнася за всяко изкуство, за големите книги, те са по-големи от авторите си. Значи трябва да намерим някакъв проход, да отворим пролука и да влезем в език. Това е едно нещо, което просто трябва да го открием, да го намерим, поради което, например, искам да ви дам пример защо и какво означава да правим упражнение. Ние, примерно, бихме могли да направим workshop, който да продължи 10 дни и 10 дни да правим най-разнообразни упражнения. А сега съм подбрала, примерно, две с надеждата, две ако можем да направим. Трябва да открием този проход и да влезем в езика. Ето ви, например, едно, няма да правим това упражнение днес,
то изисква някакси по-дълго време. Ето, например, едно упражнение, което всеки един човек би могъл, който иска да пише, би могъл да си прави. Защото тези упражнения можем да си ги правим безкрайно много пъти. Той е като пианистът, който всеки ден, независимо дори докъде е стигнал, той свири гами. Гами упорито и се научава, всички гами трябва да бъдат минати и така се разсвирят. Ето, например, едно упражнение, което да намирам си един обект, малък, звездата или както сме тук, или един стол, или каквото щете малък обект, конкретен. И си казваш сега, този обект, това нещо трябва да го да започна момента и да го описвам в рамките на 3 страници, на 4 страници. Пускам се и намирам прохода, в който аз ще говоря за това нещо в рамките на много страници. Т.е. от едно миниатюрно нещо, от един часовник, примерно, аз ще се опитам да му дам страшно много думи, много слов. Това е упражнение. То може да бъде в някакъв смисъл това слово да се впусне на къде ли не, но винаги трябва да кръжи около този обект. Като тук не става въпрос да впишем обекта в разказ, да създадем от часовникът разказ, а наистина да се концентрираме в едно нещо и да го описваме с много думи, в много страници. Знаете ли, има, например, в Балзак има едни такива описания. Балзак има описание на една завеса. Една завеса, 15 страници. 15, те затова толкова хората днес трудно го четат, защото там има страшно много описания. И тя е описвана с структурата и с тъканите, и с дантелите, с висулките и с всичко, което можете да си представите. Тоест, словото тече, словото отприща. Сега, думите, думата и всяка една дума, особено по-абстрактните понятия, са нещо пък изключително сложно. Ако аз кажа една, сега това е първото упражнение, което ще ви дам. Ако аз кажа думата любов, употребя я. Думата любов, вие въобще не можете да знаете какво казвам аз. Защото моите интуиции, моите разбирания, всичко това, което аз имам предвид, казвайки любов, вие просто не го знаете. А от друга страна, още повече, вие въобще не бихте могли, когато ние, примерно, някой ви каже, аз съм влюбен, обичам и хубави, това е абсолютна абстракция, защото вие не можете да влезете в душата на други. Вие не можете да преживеете чувствата на други. По никакъв начин вие не можете да преживеете болката на други. И когато ние употребяваме такива мощни думи, сме загубени всъщност. Ние сме в мрак по отношение на какво имаме предвид, какво е преживяването, какво означава да обичаш, какво означава, че аз съм влюбена. Другият слуша, но той не може да преживее това, което вие преживявате. Литературата е тази, която трябва да се опита и опитва и успява да конкретизира така това, че вие преживявате любовта на този герой, а не любовта въобще, не вашата любов. Тя заради това литературата, благодарение на нея, трупаме невероятно силен, такъв истински екзистенциален опит. Не просто, значи тя ни дава опит. Голямата литература, тази, която може да ни накара да наистина да влезем в свят, в един свят и да заживеем в него. Живеем там и преживяваме.
Да, в този смисъл, много голямо затруднение винаги е как става това? Как аз предавам, как мога да си представя, една абстрактна дума и да й придам живот. Сетивен живот. Защото човекът преживява през сетивата си. Значи, литературата е най-неабстрактното изкуство. Тя борави, тя трябва да превърне буквално езикът в едната си, ако казваме какво е литература, в сетивен опит. И аз сега ще ви дам едно упражнение, за което да се опитва, да се опитаме това нещо да го направим. Значи всяко едно упражнение може да се прави стотици пъти. С най-различни неща, така да си го... Сега това упражнение е много любопитно. То е следното. Влизаме в сферата на експериментите, на играта. Буквално на играта. Всяко упражнение литературно е една игра. И айде да го кажем така. Значи, представете си, имате си една кутия. Имаме и всеки от вас има една кутия, както желаете си я представете. Може да е кутия за обувки, може да е и ковчежа за съкровища. Пробивате на кутията, вече сте във въображението си, една дупчица. Дупка. Сега всеки от вас да си измисли, да си намисли една абстрактна дума. Една абстрактна дума. Значи абстрактна дума, имам предвид дума, която няма сетивен, няма сетивен корела. Значи, примерно като думата любов, както ви дадох пример преди малко. Тази дума от литературна гледна точка аз наричам абстрактна. Тя иначе е нещо безкрайно конкретно, но когато кажем от някакъв такъв род думи, ние общо взето имаме смътна представа какво другият изразява чрез нея. Готови ли сте? Сега започваме, така да се каже, поред. Първото нещо е, какво ще трябва да направите. Бръкнете с пръст в кутията, където сте сложили дума. Не без да я виждате, без, защото тя е вътре в кутията. Докоснете я с пръст. Докоснете я с пръст. И опишете, напишете много ясно и много конкретно какво чувствате на нейното докосване. Значи, като я докоснете, тя, тази дума, опишете докосването. Студена ли е, желязна ли е, мека ли е, плазмена ли е, каква е самата дума на докосване? Значи, думата на докосване. Сега ще упражним всички сетива по този начин. Така, кратко и ясно. Целта ни накрая ще бъде, като си прочетете всичко, което сте написали за вашата дума, която ние не знаем, само вие си знаете, да видим дали ще можем да я познаем. Нещо като тия игри на... Как беше? На филми, на... Тоест, опитвате се да бъдете максимално сетивно конкретни. Сетивни, то сетивността е конкретна, естествено. Трябва да две минути най-много. Питай. Имах тежък ден и затова днешно малко ми е трудно с мисленето и...
говоренето му. Ама тук няма мислене. Има чувства. Момент. О, пипам. Айде прикакто дадат, защото така изключих някакъв смисъл тази дума, за да не я бъркаме. Все едно пипам думата любов и казвам, каква ми е, каква е тя на пипане? На докосване. Това е медитативна работа. Значи, тук не става въпрос за мислене, а това е буквално, буквално медитация върху думата. Вие сега медитирате върху една дума и се опитвате да я изразите, без да я кажете, чрез сетива. Готови ли сте? А колко да направим? Можете и три думи. Зависи какво намерите. Зависи как го... Съвсем малко. Понякога даже... Да ви кажа честно, тези с малкото думи, примерно по-лесно дори се познава думата. Така, сега, втората стъпка е наведете се към думата, към тази, ви казах на кутията, дупчицата. Наведете се над дупчицата и вдъхнете. Опишете как мирише думата ви. Значи, мирисът на тази дума. Бързо упражнение. Да? Съсредоточава се човек, представя си, примерно, радост. И как мога да я... Ама ние за такова, за ни така кутията, така истинска ли е? Кутията е във въображението ви. Въпросът е, значи това е предусловието, т.е. думата ви е скрита. Вие не я гледате, защото после ще я видите. Т.е. последователно да можем да опипаме тази дума, да я чрез всичките сетива. Значи в момента сте слепи и сте глухи. В момента докосвам, вдъхвам, мириша думата, опитвам какво и се опитвам да изразя това, което, защото аз знам, само вие си знаете думата. Едно е примерно, една е миризмата на скръпта, друга е миризмата на радостта. Разбирате ли? Ма, то може ли да е материално? А литературата прави от всичко слово, материя. Тя дава конкретност. Дава образ, представа, усещане, чувстване и всичко така, което можете да си той е ред да изразим. Виждам, че още данцар се пише. Ако не се справите, слушайте и помислете. Може си го направите после вкъщи. Записвате последователността и си го правите вкъщи. Готово. Така, следващата стъпка, вече би трябвало да я предполагате. Значи сега сега я докосвахме, мирисахме я. Сега ще трябва да си сложите ухото на дупчицата и да опишете, да изпишете как тя, какъв звук издава, как звучи. Може и нещо дори да казва, да е да знам. Как звучи тази дума.
пищили, крещили, шепнили. Когато човек като се получи така някакси се... Някои упражнения стават, други не стават. Това въобще човек не трябва да се тревожи. Това им получават се, други не се получат. Понякога се може да се получи, това ви го казвам, защото пак е от помощ, може да се получи великолепни като стихотворения. Бели с заглавие думата. Имала съм такива случаи. Знаеш, да стане едно прекрасно стихотворение. Айде следващата стъпка, че имам още две стъпки. Сега прокарвате си езикът през дупчетата. Близвате думата. Близвате я. И описвате как вкуса й. Може да е говчив, може да е всякакъв. Представете си какъв набор всъщност от вкусове има. Може ви опари, може ви захапе език. Сега какво са написали други. Но аз си го измислих по един мой начин. Напиши го, твой начин, напиши го. Искам да кажа, че го направих като цял сюжет, ви казвате няколко тия и на пътите и се седих за няколко тия. Чудесно, прекрасно. И последната стъпка да ви кажа, за да ви дам така, може да се върнете назад, нали, тези 5 минути ще ви оставя да се огледате, да... въпреки че много често първото е най-точно. Последната стъпка, която е голям жокер по отношение на възданата, вече повдигате капак, взимате думата. Си на дума като нещо. Вие си знаете какво е то. Взимате тази дума и опишете с думи каква е вече напипане на не само на допир, на докосване, а как, така се каже, стои в шепата си и най-вече как тя ви напуска. Как си отива от вас. Значи, ако давам пример, ако моята дума би била, примерно, радост, и аз съм я описала, аз взимам я и описвам как тя си тръгва от мен, как си отива.
И ми казвате кога сте готови да си ги прочетем и да се опитаме да познаем чрез топло, студено дори. Готови ли сте? Айде! Значи, сега започвате да четете ясно, бавно и няма нужда да казвате сега го, сега докосвам, пък после мириша, пък после... Аз само прилагам. Така, просто прочитате последователно първо това, което сте написали. Значи аз първо написах: топло е, мека е, малка е. Ванилия, камина, лукум, шепне, звънти, ехти, сладка, плодова, шоколадова, бърза, необяснима, загадъчна, призрачна, старомодна, непреходна, вечна, магическа. Ах, с по една дума. Айде сега пак го прочети, съсредоточете се и се опитайте да кажете дума, на която това ви напомня. Тоест, така като ми се изредат тези думи, какво, напомня ли ви на мен? Изниква ли някаква по, да го кажем, по-голяма дума? И аз сега пак ще. Топло е, мека е, малка е, ванилия, камина, лукум, шепне, звънти, ехти, сладка, плодова, шоколадова, бърза, необяснима, загадъчна, призрачна, старомодна, непреходна, вечна, магическа. Загадъчна и старомодна, къде ви се явяват като... към какво? Как си тръгва от мен? И как я пипа? Как си тръгва? Как си тръгва? Тръгва си старомодно, така да се каже, по старомоден начин. Да. Идеи? Казвайте. Идеи. Кой имате предвид? Дума. Коя е неговата дума? Коя дума докосва, мириса, чува, слуша? Как звучеше? Шепне, звънти, ехти. Любовна ми? Не. Баба? Баба е много конкретно нещо. Вярно, че баба мирише на ванилия и канела, но... И прави баяче с лукум. Да, и на лукум. Аз се чувствам, дали възможно да се познаем въобще тази група? На мене ми... Аз мога да кажа някакво предположение. Понякога се познава точно по някакъв наблизко нещо. Имаше нещо като носталгия и купнеш. Да, това е думата. Коя беше? Носталгия дума. Браво. Браво, че разпознах не екстродно трудно. Когато наслоите такива реалии една върху друга, и ванилията, и това, и... Вече дори магично, старомодното тръгване. Що, това беше много важно. Аз ви казвам, значи един от големите жокери на... Ако човек го е намерил точно, спрямо думата.
което помага е начинът на отиване. Как се тръгва. И това беше вече за мен нещо нежно, нещо носталгично и така. Добре? Браво, браво. Много е добре това, че за всичко това нещо бяхте всъщност... Много е важно упражненията да се следват точно. Така както са поставени. Тук ние упражняваме нещо. Какво упражняваме в момента? Разпластяваме думи. Разпластяваме думата посредством различните си сетива. И това е, когато последваме, е обикновено много, много е хубаво, много е добре. И става по-добре, отколкото когато се отклоняваме. Това, което бяхте направили, което е добре, което позволи според мене поне аз да позная думата, е това, че всичките неща, които бяхте отбелязали, бяха именно много конкретни, много сетивни. Защото често има приплъзване към някакви по-описателни, по-абстрактни, вече излизаме от това. Хайде вие! Пръстите ми потъват слепох, дебел няколко... Какво? Не чух? Пръстите ми потъват слепох, дебел няколко сантиметра, космато топче. Изведнъж върха на показалеца ми достига нещо твърдо, хладно и неподвижно. Отдупвам се рязко и имам усещането, че ще мръдне. Отначало не се долавя нищо. В един момент дъх наспарено, чужд въздух, който витая в кутията и се опитва да се помъкне в любовите ми. Ослушвам се. Кутията отвръща само шумолкането на окото ми от повърхността й. Понякога ми се струва, че се усеща присъствието на нещо друго, което се намества вътре, но никога не мога да преценя наистина. Може и да е просто звукът на собствения ми пулс. Вкусът е кисел на метал, като лошия дъх, който плащам тайно доживее в устата ми, когато се събудя от кошмар нощем. Загребвам нещо мокро. Вода като отблоква, в нея малко кал, оставяме да се подсежда бавно между пръстите ми, докато накрая не изтече напълно, оставяйки ръцете ми напълно чисти, бледи и студени. Бледи? И студени. Студени. Как си тръгваше? Като се процежда между пръстите. Процежда се. Хайде. Какво си представи? Страх може ли? Не. Студено. Така ли? Така, топло студено. Някаква идея? Вие? Мога да дам предложение? Ужас? Да. Е, чак ужас. Не. Нещо по-скоро към... По-скоро нещо към самота и... Но за всеки случай в спектъра на тъгата. Ами да. Всъщност загуба. Загуба. Значи, дума от типа на загуба почти няма как да, освен чрез наслагване, да бъде познат. Но това е, как казвам, в спектъра на тъжно, на тъгата. Да, печал също. Печал. Печал. Да, печал и така. Така, значи сега вие сте направили нещо съвсем различно от него, което малко усложнява упражнението. Защото сте намесили себе си. По-добре е да не намесваме себе си. Това, че аз пипам нещо, аз го усещам, това, че аз е веднага размива и обръща нещата към субектът, който, така се каже, извършва някакво действие. Тоест към първото лице. Това упражнение по-добре да бъде правено с обратното. Тоест, мен ме няма. Описвам съвсем обективно онова, което бих усетила, без да намесвам себе си. Иначе се прави някакво като разказ и това да малко го размива. Тоест,
само тези, ето както той го беше направил. Так, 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 това, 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 това. И ако те са съотносими и могат да бъдат, като влязат в една магма и това някак си сплува. Хайде и вие. Студено, меко, лигаво, гладко, метал, жужене, стенания, горчиво, стипчиво, изпарява се. Изпарява се. Айде пак още веднъж. Студено, меко, лигаво, гладко, метал, жужене, стенания, горчиво, стипчиво, изпарява се. Мък. Болка. Да. Болка. Изпарява се. Ето. А вие, когато ти... Имате ли такова да прочетете? Горе-долу. Хайде. Студено, желязно студено, мириш, нямаше мирис, звучеше кухо, нямаше вкус, взривява се. Без вкус и се взривява. Мога ли да дам джокер? Може. Не, как си отива? Не е емоция. Как си отива? Предмет. Взривява се. А, така се отива, взривява се. И е предмет. Mm-hmm. Кажете го кой е. Щото предмет... Атомна бомба. Предмет е нещо, да, атомна бомба, да се скриви, се взривява. Така. Това упражнение може да си го правите с всякакви думи. И някак като ако го прави с повече и повече и повече от такъв род думи, не, атомната бомба не може да бъде. Тя трябва да бъде, пак казвам, едно някакво ето, болка, нещо, което е емоция, носи емоционален заряд и трябва да бъде изразено. И можете да си го правите с всякакви думи. Това, пак казвам, упражнение за разпластяване на понятията, за да можем да им придадем сетивни еквиваленти. Така. И още едно упражнение. Нали до 6 часа сме? Така ли си? Да. Не, има някакво време. Айде, още едно упражнение ще направите. То е за нещо съвсем различно, съвсем друго, съвсем различно. То е парадоксално за свободата в изкуството. Ние казваме, че изкуството не ние, това е просто факт, бих могла да кажа. Няма по-свободна дейност, няма по-голяма свобода от творчеството. Нали? Бих казала дори, че това нещо звучи тривиално. Творецът е най-свободният човек. Или би трябвало да бъде. Къде обаче е парадокс? Изкуството толкова по-добре, толкова повече се получава и се превръща в изкуство, колкото повече норми, колкото повече е форма, следователно колкото повече норми творецът може да постави пред себе си. Всъщност това е като и като житейската свобода. Ние не сме свободни, когато правим каквото си искаме, защото си то е горе-долу едно и също. Всички искат. Не сме свободни, когато следваме инстинктите си, когато си изпълняваме капризите, а реализираме свобода тогава, когато успяваме да си сложим ние границите. Така се слагат граници в произведението. Мога да ви кажа от личен опит, че
Аз не мога, примерно, да започна да пиша, ако не си поставя формалният проблем пред мен. Формален проблем. Какво означава формален проблем? Означава да си задам принцип. Принципът на произведението. Не съществува то, заради това има и композиция, има различни пластове едно произведение. Защото то в него господства някакъв метод. Някакъв принцип. Тоест, нещата се получават тогава, когато ти самоограничаваш словото, поставяш му принципи, методи, рамки, норми. Малко парадоксално звучи, защото от една страна казваме освободи словото и от друга страна казваме ние в поезията, между другото, това го виждаме най-ясно. Значи, поезията затова е висш жанр в изкуството, защото то има най-много формални, то е, има най-много норма в него. Така, значи, сега ви давам едно упражнение, което как стъпка по стъпка ще бъде извършено от вас. Представяме си нещо много просто, което трябва да опишем в 5 изречения. 5 изречения. Това нещо е така, взимам го от... Просто го ми хрумва все едно. Искам да опиша дали в първо лице, дали в трето лице, това е избор. Ваш, дали в мъжки род, в женски род, също ваш избор. Искам да опиша как може и вие, може съвсем лично да си го пишете. Събуждам се сутринта. Значи, 5 изречения от събуждането сутринта до излизането от вкъщи. Това са 5. Трябва да бъде това кратко. Този кратък отрязък от време, от събуждането до излизането от къщи, описан в 5 изречения. Сега обаче, вие започвате и написвате първото само изречение. Просто представяте си ситуацията, както искате, може в път, пак ви казвам, в първо или в трето лице, той или тя, или аз, в азова форма, това няма никакво значение. И започвате, представете си този отрязък времеви, и започвате, като написвате само първото изречение. Първото изречение, то може да бъде редове, може да бъде дълго, може да бъде кратко, както решите. Просто започвате да пишете, но спирате на първата точка, която сложите. И чакате следващото указание от мен. За нашето събуждане сутринта. Да, значи, все едно имате миниатюра, значи не разказа, миниатюра, която трябва да покаже един човек, който в един такъв отрязък от време той се събужда, там какво прави, не знам, може да става да се облича, да си прави лимонов сок, портокалов сок или каквото и да било, и излиза. Тоест, едно бързо събуждане от си тръгва на работа и отива на лекции. Аз ви давам образът на цялото, но вие само сега да започвате до първата точка. Изречения да могат да бъдат и много, много дълги. Добре, казахте, че... Аз имам една книга, която се казва Концерт за изречения. В нея има началото 3 разказа, после още за
цяла пътът реновела и завършва с още три разказа. Те са свързани както за романе, но е по много особена, много такава модерна форма. Тези изречения, с които се казват концерт за изречение 1, концерт за изречение 2, концерт за изречение 3, са разкази в едно изречение. Примерно, един и първият разказ е 5 страници, които са едно изречение. Можете. Като казвам, напишете и спрете на първата точка, знам, че може би казвам нещо, което не би могло да се побере във времето. Айде, побързайте, защото сега следващото изречение вече ще... Готови ли сте? Аз съм готов, да. И тук нашата колега не... Аз бързо се събуждам, да тече. Бързо се събуждам. Няма много неща. Готово. А? Ще го допиша после. Още? Не сте го свършили? А вие? Аз само ще слушам този път. Добре. Така, след... Продължете си сега разказчето от миниатюрата. С второто изречение, без да използвате, без да употребявате буквата А. А е забранена буква. Значи, каквото и да искате да изразите, трябва да намерите начин да го или пък сменяте концепцията или каквото искате, правете без буквата А. И проверете си после внимателно. Ще видите как ще започнете да пишете все по-кратки изречения. Това е най-важната буква. Би да, ще видите нататък, като се ограничим още. Знаете ли за какво е това упражнение? Не, когато пиша, не правя това, което аз искам, а това, което езикът ще поиска от мен. Успяхте да го измислите? Не, лесно. Без буквата е много лошо. Ще продължите без... Сега, продължавате след това, следващото изречение. Както казахме, те трябва да ще бъдат 5 изречения. Следващото изречение продължавате пак без А, но и без буквата П. Някакво П. След това рядка П. Той по е много важен буква. Те май в речника най-много думи с буквата П има точно. Има ли много в речника? Май че това, тя е важна буква. Аз мисля, че най-много има с М. Както и да е.
Няма значение. Просто, че в един момент просто ще видите как се... Това е много, много полезно. Много неща може да пише така човек. Как му се изкривява буквално ума. Как започва да търси и стига до... Защо? Трябва да напише нещо. Стига до най-неочаквани прекрасни неща. Заменя думи, които иначе никога не би заменил и изведнъж излиза от баналното. Не можете беса. Да, виждате ли? Каква ценност е. А. А пъ не е ли ценност? А може да ви накара да смените, примерно, женския и мъжкият род, защото женски род има много повече А. Ей, само две изречения остана. Останалите ли изречения са без смисъл? Просто след това махаме още една буква и още една. Сега сме махнали две. Ще махнем още две. Не свършихте ли? Не успях да го напиша трето. Успяхте трето. Да. Сега продължавайте и само махаме още едно Х. Х. Не, значи, не. Хап сме махнали. Едно хап. Един хап сме махнали от азбуката и от звучностите. Сам не мога и мислям всякакви или глупости. Чудесно, той целта е да измислите достатъчно глупости, които да съществуват. Ама думи, които не съществуват, измислите. Ими понякога човек измисля дума. Аз, например, веднъж измислих думата, с която почнаха да я употребяват след това, за себен. Търсих да изрази едно нещо, което там на героиня затворена в себе си и веднъж дойде за себе. Ма няма я в речниците. Ми каза, ми няма я, ама що пък да я няма? Защо да не се за себе човек? Кратки изречения, кратки, защото последното се няма въобще да... Само думата ще трябва да търси, която да обобщи всичко. Да каже.
И последната, вече най-сложното, махате и е. Тоест, хапе. Хапе. И захапвате някаква последна фраза без А и Е. И Х и П. Така ви карам, така сега всъщност ви карам да мислите не за какво, а за как. Как да го... Не за себе си, а за език. Аз съм горе долу готов. И с последното? Да. И с хапе. Изкапте, трябва да напишем изкапали. Не, е смисъл с всичките последните изречения, което сме махнали 4 букви. Има ли надежда? За какво? Ще го довършите. Последното изречение ме мъчи доста. А вие? Аз ще спях. Горе, долу. Айде да четем. Нещо така не смазано, но да направим. Айде сега. Следете дали наистина нямаш от много често човек. Хайде, четете. Сами да сме спазили всичко. Да. Първото. Събуждам се, оправям си леглото, закусвам, приготвям се за работа и излизам навън. Ходя пеш към дейности. Ма дали, както и да е. Нали трябваше да бъде всичкото съсредоточено във времето от събуждането до излизането навън? Аз мисля, че това само първото изречение обхваща... Добре, нищо. Значи, това всъщност няма значение.
важното е така. Значи, второто изречение... Ходя пеш към дейности. Хода пеш към дейности. Ходя пеш към дейности. Добре. Боря се със себе си и битието си. Боря се със себе си и битието си. Живот човешки. Странно. Много точно. Живот човешки. Странно. Май съм сега да спазвам. Чудесно. Айде, да. И я го прочетете пак. Събуждам се, оправям си леглото, закусвам, приготвям се за работа и излизам навън. Ходя пеш към дейности, боря се със себе си и битието си. Живот човешки. Странно. Така, аз сега си представете, бихте ли го написали това нещо, ако нямахте ограниченията? Не, нямаше никога да стане така. Точно. Никога нямаше да стане така. А в това, което сте написали, има някои такива неща, хващащи, любопитни. Дори с това странно. Тоест, това, че сте били ограничен, ви е накарало да направите нещо по-различно, а не баналното, което едно такава, една такива нищо не случващи неща, иначе биха произвели. Нещо, което ще отмине като бла-бла, изведнъж се превръща в, получава някакви цветове, някакви особености и така. Айде и вие. Аз съм учил още на последното изречение. Последното не сте ли го измислили? А, да, айде ти. Да, да знаете, че малко ме някой попусна тия неща, защото... Нищо, айде. Събуди се рано сутрин грал. Той беше средно висок си вълк и озвъжаваше овцете. Но не му трябваше... А не с правописни грешки не става. Не, правописните грешки не са разрешени. Иначе аз просто ще си променя Аната. Ще започна да говоря на някакъв шопски или друг диалект. А не, диалект може, ако има такава дума, е прекрасно. Но без правописни грешки. Ми да прави интересно впечатление, че това въображение ме накара да се измислят синоними на думи, които иначе е много рядко използвано в езика си. Знам ги, но не ги използвам. Точно така, да. Сега думата видие много рядко бих използвал, ако не бях ограничен с сад, щях да си използвам живот, примерно. А така, а това е много по-добре, много по-хубаво. Айде прочетете вие до където... Аз го дописах, ама трябва да се го проверя, не? Нищо, дайте, ние ще го проверим. Сънувах, че съм някой друг, който се събуди вместо мен. Другият излезе от леглото, обуси моите чехли дори, след което решително прекоси помещението и излезе. Този същият се облече с моите дрехи, но ги облече грешно. Сготви си омлет, но това да рядък и без сол. Сигурно и други би ги свършил, но сънят свърши. Да, нямаш как да... Други би ги свършил, трябва да сънят с нещо друго знае. Други би... Ги... Свър... Нещо свършил, защото се повтаря свърши. Трябва да го заменя с нещо друго, но не можах да измисля. Не схванах. Я последното. Понеже да. Сигурно и други би ги свършил, но сънят свърши, защото не можах да измисля да синоним. Това толкова много време се чуди. Добре. Помня, че когато го правих това упражнение, което страхотни неща понякога се получават, а страшно интересни. Бях завършила с изречението, това ми е хрумна. Вън сън. И всъщност това си е много хубаво. Вън сън. Ня, това не може. И накрая излязох по този начин. Та така, е това са упражнения. Може човек да си да направим цял уъркшоп. И да се упражняват най-различни детайли, от които всъщност се състои литературата и които и чрез които работи езикът на не всекидневно, на необичайно равнище в нас да заработи. Това е смисъл. И така, да приключваме. Ако имате някакви въпроси... Не. Интересно
беше много. Интересно. Много се радвам, че ви е интересно. Приятен, знам, че е много интересно. Знам, че е много интересно. Този вид, буквално езикови, такива литературно-езикови въркшопи, които би могло да се правят и се правят, са страшно интересни. И много, много нещо формират като отношение към езикът и като осъзнаване на проблемите. Защото, когато напред изведнъж човек си дава сметка как се изгражда една творба, колко неща вътре има, колко различни пластове, чисто, буквално сякаш технологични, нямам предвид технологични, като такова, технологията на словесността. И е много интересно. Ми пожелавам ви да пишете и да се упражнявате.